След като се пробуди, човек обикновено се връща към съзнателен живот. Обаче не винаги става така. Когато събудят някого, той може да заспи отново без да е станал. Други го събуждат, а той веднага пак заспива. Пак го събуждат и пак заспива. Трети се събужда и знае, че трябва да стане, но така си лежи, не спи и не става. Всичко това в различни варианти се повтаря и в духовния живот. Събужда се грешникът и отново се предава на съня на безгрижието. Пак се събужда и пак заспива. Пробудилият се действително става от леглото и започва, при ясна светлина, да различава всички заобикалящи го предмети. Така и пробудилият се от греховния сън трябва ясно да осъзнае своето греховно състояние. И тъй, вижте в какво и как сте съгрешили. Нека сега вникнем в себе си и се заловим най-напред да прегледаме нашия живот и всичко, което е било наредно в него. Разбира се, всеки е готов да каже и казва за себе си, че е грешен. И не само казва, но нерядко наистина се чувства такъв. Ала ние си представяме тази наша греховност смътно и неопределено. Това е недостатъчно. Пристъпвайки към изповед, трябва точно да си изясним кое именно в нас е нечисто и грешно и до каква степен. Необходимо е да знаем своите грехове ясно и по-отделно, като че ли под брой. Затова ето какво трябва да направиш. Постави от едната страна Божия закон, а от другата своя собствен живот и виж дали има противоречие между тях. Или вземи своите дела и ги постави пред закона, за да видиш дали са законни. Или пък вземи закона и виж дали си го изпълнявал както трябва в живота или не. Например, ти си бил оскърбен и си отмъстил. Така ли заповядва християнският закон? Видял си съгрешенията на другите и си ги осъдил. Така ли трябваше да постъпиш според Христовите заповеди? Направил си нещо добро и си се възгордял, тръбил си около себе си. Позволено ли е на християнина да постъпва така? Законът Божий повелява да ходим в Божия храм, без да се леним и да стоим там благоговейно с внимание и молитва. Изпълнил ли си това? Законът изисква да нямаме похоти, да не се гневим, да не завиждаме, да не пожелаваме чуждото и така нататък. Отговаря ли твоят живот на тези правила? По този начин разгледай целия Божий закон и целия си живот. А за да не пропуснеш нищо в това толкова важно дело на самоизпитването, спазвай някакъв ред. Представи си по-ясно всички свои задължения към Бога, към ближния и към себе си и прегледай живота си точно и подробно във всички тези области. Или пък разгледай поред 10 Божии заповеди с всички техни предписания, отнасяйки ги към себе си и виж кое от тях ти не си изпълнил. Онзи, който може, нека прочете и проповедта на Спасителя на планината, където той е изяснил древния закон, възпълвайки го с християнски дух. Прегледай и главите от посланията на светите апостоли, в които най-общо се посочват задължителни за християните дела и наредби, например 12 глава от посланието до римляните, 4 глава от посланието до ефесените, посланието на светия апостол Яков, първото послание на светия Йоан Богослов и прочее. Огледай се във всичко това като в огледало и ще видиш къде от теб има петна или грозота. След такъв преглед на живота между делата, думите, чувствата и помислите си ще открие много, или противозаконни, или полузаконни, т.е. такива, в които намеренията не са били съвсем чисти, макар те външно да са били съобразни с закона. Ще се събере голямо множество от тях и може би целият ти живот ще се окаже съставен само от недобри дела, като една непрекъсната верига или редица от безобразни и отвратителни изделия. Но това е само начало на самопознанието и не бива да спираме до тук. Трябва да отидем по-нататък в опознаването на нашата греховност или да навлезем по-дълбоко в нашето греховно сърце. Зад всички наши дела и думи, отделни мисли, желания и чувства стоят постоянни разположения на сърцето, които са техен извор. Съвкупността от тези разположения съставлява личността на човека и определя неговия характер. Ето защо трябва да опознаем най-вече тях. Тук не се иска много труд. Добросъвестността пред самите нас няма да ни позволи да скрием какво царува в нашето сърце и какви господари живеят в него. Затова имаме явни свидетели, именно тези лоши прояви, които най-често се изтръгват от нас и то с такава сила, че не можем да овладеем себе си. Зад тях трябва да търсим в сърцето си съответната склонност или страст, която е и техен постоянен причинител.
Ако, например, някой веднъж каже, посочвайки другия: виж какво прави, друг път с досада повтори: ах, колко нелепо, а трети път направи насмешлива физиономия и въобще повече и по-охотно говори за чуждите дела, представяйки ги от неблагоприятната им страна, такъв човек лесно може да се досети, че боледува от богопротивната страст на осъждането. Това разглеждане ще ни доведе до опознаване на действащите в нас страсти, а оттам и до онази, която преобладава над всички. Известно ви е, че коренът на всяко зло в нас е себелюбието. От него произлизат гордостта, користолюбието, страстта към наслажденията, от тях и останалите страсти. Всички те се намират във всеки човек, който греши, но не в еднаква степен у всеки го. У един преобладава гордостта, у друг – користолюбието, у трети – страстта към удоволствия. И гордият не е чужд на користолюбието и на страстта към удоволствия, но лесно ги преодолява, когато тяхното удовлетворяване може да го унижи. Изкъперникът е готов да опита всяко удоволствие, ако то не ще му струва нищо и прочие. Така във всеки го господства една страст, а другите стоят като че ли в сянка и в подчинение на нея. Тази именно главна страст трябва да видим, за да можем след това да се борим по-решително срещу нея. Един свети отец казва: Господ иска от тебе да възстановиш целомъдрието си, а ти строиш приюти и църкви. Поправи най-напред първото, тогава и второто ще бъде благоприятно пред Бога. Но трябва да отидем и още по-надалече в опознаването на себе си. След всичко направено до тук, трябва да определим общия дух на нашия живот или неговата отличителна черта, а именно, кому служим ние, на Господа или на себе си и на греха? Какво имаме предвид в нашите дела, себе си или Господа, Неговата слава и изпълнението на Неговите заповеди? За какво държим при всеки случай, за Божието име или за своето? Тази именно черта определя какво представляваме ние и какво следва да очакваме за себе си. Познаването на това е връхната точка на самопознанието. То е общият извод от извършеното до тук, който сам по себе си ще бъде изречен от съвестта, ще се очертае ясно в съзнанието и ще бъде изповядан пред лицето на всезнаещия Бог. Така най-накрая ще се изобрази цялата картина на нашата греховност и цялата история на нашия греховен живот, дела, чувства, разположения и главната насоченост на живота ни. А след това трябва да изпитаме скръб за себе си и да оплачем своите грехове.